голема стенцето, където работи. Принципно това си е едно селце. Няма кой знае какво. Нищо интересно. Ей, това тук е колата на шефа. Ей, сега ще го разходя из кухнята. Така. Ей, това тук е шпесле. Идете да го едете. Прилича на куришки, ама жълти и малко по-твърди. Ако съм нагоре същия. Тук са ми фритюрниците. Въобще няма да се работи тук. Когато сме двама, на салат бадра, сам аз. Ей, тук е местенцето на готвача. В случая Чичко Ерик. Може да видите скаричката. Тук е кантарчета, разни такива неща. На тия мивчици работя аз. Така. Имах едно обещание да покажа как работи мялната машина. Ей, ние. Горе съм сложил кърпата, защото там е кърпата за подсушаване. Тук понеже е горещо. И това нещо изсъхва по-бързо. Дай сега ще направим. Набързичко ще наредиме една каса. Тук може да видите какви гадости има вътре. И тук разни баркачки, маркачки и прочие простоти. Марш. Тук вътре, веднага. Така. Хайде да разкараме старото. Хоп. И почва да си бачи. Междувременно, какво ще да ви покажа? То в общи линии това е. Няма кой знае какво нещо интересно. Тук имат, викат им, кнедли на тези гадости. Тези топки, те се правят от хляпи, от яйца и разни такива гадости. Пък тези са картофени и те са гадни. Не приличат на нищо. В общи линии кухнята им за нищо не става. Е, тук са хубавите неща. Шунки, мунки, това е нещо, което става. Това беше управителя на фирмата, който не искаше да го сменям, да го снимам. И сега си говорят с келнерката нещо, затова съм насочил на друго място камерата. Човека ми разреши да снимам, няма никакъв проблем. Междувременно, докато си говорихме, това нещо почти е свършил. Ето и чудо като започне да мига така, значи работата му е свършила. Минутка и половина. Фокус-мокус, всичко вътре. Окей. Като излязат тук нещата скърцат направо. Това беше моята кухня, деца. Чао за сега!